Здравейте! Днес ще ви представя две диетични рецепти. С минаването на празниците всеки е надал кило или две и разбира се, аз идвам на помощ, като ще ви дам две рецепти, които са вкусни, но и диетични. Първата рецепта, която ще ви представя, е бананови палачинки. Нужни са ви 4 яйца, 2 банана, канела и щипка сода. Сега, как се прави? Разбивате яйцата, слагате намачкания банан и там прибавите и канелата и содата. Слагате в тигана и ако искате може да сложите захтин, за да не запържва. Втората рецепта, която ще ви представя, е кюфтета от тиквички на фурна. Необходими са ви 2 яйца, 2 тиквички, 2 супени лъжици галета, 2 супени лъжици бакпулвер и подправките са копър, мактанос, кимион и това е. Знам, че рецептът изглежда трудоемка, но ето как се прави. Сега, как се прави? Смесваме всичко, после ги оформяме с лъжица, кюфтетата и ги слагаме във фурна загрята на 220 градуса. Ако искате, може да ги поднесете с млечен сос и чесън. Благодаря, че ме гледахте. Следващия път ще ви представя две сладки рецепти. Абонирайте се за канала и не забравяйте, че ако ядете здравословно, животът ви ще бъде приятен. Следващия път ще ви представя две коледни ядки. Какви?